Банишорали е най-скапания квартал. Значи чат, сега ще ви покажа четирите най-гадни места за живеене в София. На четвърто място започваме с единствената и неповторимата Маала. Я да видим. Е, това добър кадър ли от Маалата? Не, това е прекалено добро тук. Чакай малко. Дай да пробваме пак. Четвъртото най-гадно място за живеене. А, да, то Ей, то тук няма такива ли, бе? Четвъртото най-гадно място за живеене в София. Циганската Маала. Промишлена зона по дуяне. Значи, тук е пълно с братя и сестри, дами и господа. Но те са заможни. Тук върху тях понякога падат самолети. Но имат си батут децата. Живеят в лукс, в удобство. 5 минути от центъра. Е, тук има полета, дето не са съвсем сметища. Така, трето място. Най-гадно място за живеене. Отиваме в факултета, чат. Пускаме произволно място в факултета. Ето тук хората са вагаджи. Това обяснява много неща. И освен вагаджи са и мерцедисти. Но ето ги тук, братята. Това е за мене третото най-гадно място за живеене. Второто най-гадно място за живеене в София, естествено, е Филиповци. ЖК Филиповци, дами и господа. Тук дори няма Google Street View. Пускаме където можем само главната улица. Да, това е главната улица на Филиповци, чат. Да видим докъде ще ни отведе Google Street View-то. Това е възпитаната част. Не знам как Google Street View колата се е събрала тук, но това е Филиповци. Я да видим. Е, тук почваме да добиваме добра представа защо Филиповци е второто най-гадно място за живеене в София. Леле. И естествено, дами и господа, най-гадното място за живеене в София, то е само едно, единствено, неповторимо и се казва как чат? Я да чуя предположение. Как се казва? Ето го тук го виждам. Виждате ли го вие чат? Виждате ли го? Това естествено е Банишора чат. Мястото, където се рамира централния софийски затвор. Изключително гето, тухли от преди 50 години. Ето тук необходимо е да има квартални всеки път, защото иначе си е бало майката. Ето средностатистическият жител на Банишора. Налага им се да бъдат униформени, за да имат право да притежават оръжие. Виждате тук тоя магазин кредити. Виждате оръжен магазин. Виждате копеля някакъв с каска тук. Отива да прави въоръжен грабеж. Ебало си е майката, чат. Ебало си е майката. Така че потвърдено. Най-гадното място за живеене в София. Банишора, дами и господа. Люлин. Копеля, какво имаш против Люлин, бе? Люлин е разкошен квартал. На добро и на просперитет. Първо има си тунел, 450 метров тунел. Значи ти можеш да отидеш да видиш ЖК Люлин. Това е еманацията на София. Красиви, широки, 5-лентови булеварди. Имат си Била, имат си Лукойл. Е, тук направиха им Лидъл наскоро. Това е, погледни, ново строителство. Хубаво, строи се, просперира. Имаше от другата страна. Еко, хората карат Хикс 6 Empower копеля. Имат билборди. Е, тук някой ще си направи гараж, ще прави фарове. Значи най-хубавия квартал, гледай, насякъде се строи. Големи, хубави, широки булеварди. Има метро, има локални платна. Красота, това е такъв хубав. Имат огромен технополис, за да имат децата PlayStation-и. Погледнете. Зелени ливади, просперитет. Никой не продава кос в този квартал. Никой не продава кафевия господар в този квартал. Люлин, центъра на света. Къде е Христо Ботев? Квартал Христо Ботев ли? Квартал Христо Ботев е в гадната част на София. Значи фащаш тук релсите северно и бум. Ето тук идва Христо Ботев. Само че шо не го виждам точно къде е. А, той е по-надолу, моя грешка. What? Христо Ботев ли е циганската махала? Аз мислех, че е индустриална зона по дуяне, между другото. Нямах идея. Между другото, една от яките забележителности на София чат. Е, едно от нещата, които мене ме кефат много в София, е двойното тунелче. Значи имате 220 см мрежа, имате тук два ЖП тунела. Релсите... Е, верно ли не работи това, бе? Е, копале, ти се баш с мене. Искам да минем по двойното тунел... Къде са го изчакали ли магаджията? Къде са го изчакали ли? Е, тук. Е, това е много яко. Много обичам да седа тука и да чакам да мине влак. И всичко се разтриса и пада прах отгоре. Много ме кефи тука. Това е едното тунелче, е там е другото тунелче. Това са двойните тунелчета, чат. Тук се чуя много хубаво Субарото. Е, бах ти бъгавото стридио. И между другото, не съм спонсориран, обаче е тази бензиностанция тука, я препоръчвам изключително много.
Значи тук бензинът е много ефтин, чат. Тук бензинът е много ефтин и е много хубав. А тя е била петрол едно време, 2012 година, нямах идея. Но в момента Интерспид, тук имат бензин 20-30 стотинки по-ефтин и наистина го препоръчвам. Препоръчвам я тази бензиностанция, ако сте някъде наблизо. Определено е добра бензиностанция. И до Суходол има така, не знам, не съм ходил натам.